Над 80 коня пристигат за Световната купа по конен спорт, дисциплината прескачане на препятствия в Божурище. Състезанието стартира в петък на 30 юни и ще продължи до неделя 2 юли. Очакват се задачи от 4 държави – Гърция, Румъния, Унгария и България. От българските състезатели ще участват Ангел Няголов, Ивайло Бонев, Светлин Юров, Андрей Гочев, Аспарух Атанасов, Христо Найденов и Мирослав Илиев. България приема Световната купа прескачане на препятствия за 29-ти път. Всяка година по това време, пъшкайки Българска федерация конен спорт, заедно с Организационния комитет, между прочим Димана е директор на това състезание, мисля, че е 29-то издание, ние организираме този кръг от Световната купа. Между прочим, това е единственото състезание от този ранг на Балканския полуостров. Имало е години, в които са били организирани 7 и 8 състезания такива. Всички от останалите балкански федерации се отказаха поради финансови причини. Не, че на нас ни е лесно, не, че можем да успяваме винаги, но има един принцип. Ако се откажеш от нещо, после много трудно можеш да го възстановиш. И за това всяка година по това време ние заставаме пред вас да анонсираме Световната купа по прескачане на препятствия. Между впрочем, големият приз носи точки за лонжин ранкинг листата. Наградният фонд е едно от перата, които са доста големи, но ако една федерация иска да организира състезание от такъв ранг, ние сме на минимума, искам да кажа, трябва да даде за награди 43 000 евро. Минимум. Наградният фонд на този ранг състезание по таблица на Международната федерация се движи от 40-43 000 евро до 149 000 евро. Хубавото е това, че това състезание дава възможност за изява на състезателите от Балканския полуостров, тъй като големия приз е, макар и две звезди да се води състезанието, големия приз е на 4 звезди и затова наградния фонд само за него, за да бъде включен в лонжин ранкинг листата на състезания за точки е 23 000 евро. Тоест, състезателите, които ще се състезават в големия приз, ще се борят за една такава сума, която за нашия регион, може за Западна Европа да не е кой знае какво, но 50 000 лева, ако ги обърнеме в български пари, са си сериозна сума и то само за едно изпитание, на което нормално участват от 15 до 20 състезателя. Това ги привлича. Участват тази година 5 държави. Това са Румъния, Гърция, България, Сърбия и Унгария. На унгарците им се услади. Миналата година спечелиха първо и второ место на големия приз. Взеха си с хубава награда и казаха, че докато побеждава, че идват. И ездачите от Унгария са тук нагласени за победа. Разбира се, много ми се иска ние да ним дадеме тази възможност. Има няколко ездача добри. Това е Ангел Няголов, съпруга на директора на състезанието Димана. Това е в момента, може би, най-изявения състезател в България. Той язди коне на един от така емблематичните имена в конния спорт, Пол Шокемюле. Това е една конюшна, която снабдява почти целия свят с коне и много често от тази конюшна участват коне на олимпийски, световни шампионати, европейски шампионати. Ивайло Бонев, не мога да не спомена, също един състезател, който е печелил приза, който има реални шансове за изява. Има един по-млад състезател, който през последните 2-3 години натрупа известен опит с много хубав кон. Това е Андрей Гочев от новата ни база в Житница. Макар и с сравнително млада кобила, може би държавният ни шампион от 2017 Светлин Иванов с кобила Диамант може да се намеси в
борбата за някои от първите места в това състезание. Мисля, че това са ездачите, на които ние ще разчитаме за победа в големия приз. Разбира се, има и много други състезатели. Мисля, че бройката на българските коне се движи някъде от 23 до 25 в рамките на това число, което Димана спомена. Има и други състезания. В другите, примерно в един от туровете е 9000 евро наградния фонд. Той е интересен за по-така ниското ниво на коне. Българска федерация конен спорт се старае да даде възможност за развитие на различни възрасти и при хората, и при конете. Конете горе-долу са на същите възрасти, както при хората. Има деца, има юноши, има млади, младежи, има и мъже. Затова има едно състезание за млади коне, в които участват коне на възраст 6 и 7 години. Той е на малко по-ниска височина, но дава възможност за изява. И успоредно с международния турнир, затова, защото е хубаво нашите състезатели да присъстват, даже и да не участват в международния турнир, да гледат все пак по-добрите състезатели от другите държави. Винаги се организира и национално състезание, което предхожда международния турнир, на което даваме възможност за участие на коне 5, 6 и 7, нали така? Ами там са деца. Да, там участват деца, участват юноши, така че в общи линии федерацията се е опитала да даде възможност за участие на по-голям брой състезатели. И коне, мисля, че нормалната бройка, която присъства на конната база в генерал Крум Лекарски в Божурище, е някъде около 120... 140 ли са? Значи към 140 коня ще бъдат в Божурище на това състезание. Това са в общи линии нещата, които исках да споделя с вас. Ако има, разбира се, въпроси, аз предполагам, че Теодор ще каже и той от своя гледна точка някои неща, още повече, че той се върна вчера, имаше едно заседание на Европейската федерация по конен спорт. Между впрочем, там се дискутират балканските шампионати като първо състезание да бъдат под егидата на Европейската федерация, което е нещо ново. До сега Европейска федерация по конен спорт не е организирала нито едно състезание. Международната федерация обсебила всичко. Може би това е първия опит на Европейската федерация да започне организация на състезание. Иначе тя винаги ще си остава мъртвородена, защото това е изявата на една федерация. Ние всички знаем по другите спортове какво представляват европейските федерации. Може би те още спомена и за националната купа. Ние сме правили и такова състезание. Там участват с всички държави с отбори. Разбира се, финансово напритискат нещата, защото ако искаме да направим и това състезание, трябва да осигурим още 20 000 евро, което в момента ни ние по джоба. Министерството помага според своите възможности в различни диапазони. Като се започне от 100 000 лева преди няколко години до 20, тази година е, подпомага състезанието с 30 000 лева. Вие виждате, че бюджета е 160 000 лева или 80 000 евро. Имаме известни дефицити, но в край на кащата това са нещата. Ще се мъчиме да излезнем от ситуацията, но ще го направим състезанието.